Учението се провежда в териториалното море, прилежащата зона и изключителната икономическа зона на Република България и в полигони. В учението ще участват 20 бойни и спомагателни кораби и катери. Една подводница, 4 самолета, 2 вертолета и над 1700 военнослужащи от военноморските сили на България, Великобритания, Гърция, Италия, Полша, Румъния, Съединените щати и Турция. Участват и втората постоянна група кораби на НАТО от силите за отговор на Алианса, както и 83 души от 21 държавни организации, институции и ведомства от 4 министерства, местни органи на управление, неправителствени и частни организации. Щабът за контрол на учението ще се развърне в пункт за базиране Варна на флотилия бойни и спомагателни кораби.